Ама от доста години не сме съдили, защото тук времето много не дава. Но тази година една наша приятелка, малък, но от сърце, една наша приятелка имаше разсад и ни даде и ние засадихме и те се хванаха и вървят доста добре. Нито сме ги пръскали, имаше доста дъждове. Даже тревата ме поникнала, трябва да оплевя малко тук пак. Тук имаме още един, още два корена. Дано да даде времето. Имаме си една тиквичка. Щан имаме за рибата и рибаната чорба, най-важната подправка. Сушим си, приготвяме се за зимата. Екаре ги другите красавци. И тук е четвъртия ни корен. Доста добро постижение. Друг път не сме брали. То смятаме него да го откъсна, че нещо е почнало да го яде, да поне ние да си го издем. Колеги. Оха, и комарите дойдаха. И те са гладни. Чисти хубави доматки. Тук си имаме и гюза, минт. Ще се направим едно мохито по-късно. Да, има за едно мохито да откъсна. До нови срещи!